Днес ще видиш как да печелиш пари с Chicken Cross, най-добрата игра в казино MyStake. Много е лесно. Кликни на линка в описанието на видеото, в описанието или в коментара. Просто кликни. Можеш да се регистрираш буквално за 30 секунди в MyStake. Можеш да направиш първия си депозит тук с карта или банков превод. С биткоин, с PaySafe карт, както пожелаеш. И веднага ще кликнем на Chicken Cross, за да започнем игра. Вече сме спечелили с приятелката ми десетки, стотици евро само за една вечер. Ето, с добра концентрация и стратегия можеш много лесно да спечелиш доста пари. Линкът е в описанието и започваме веднага. Трябва само да кликнеш тук, така, и да опиташ да пресечеш пътя, без да се провалиш. Така, окей. Залагаме на Chicken Cross. Линка е в описанието. Трябва само да кликнеш тук, да се регистрираш, да направиш първия си депозит, 10-15 евро и да започнеш да играеш. Започваме, взимаме 30 евро. Взимаме 15 евро, продължаваме, добре сме. Благодаря на Chicken Cross. Невероятна игра. Това е наистина най-доходоносната игра, която съм играл през последните години на MyStake. Препоръчвам я на всички. Вижте тук, просто печелим непрекъснато в Chicken Cross. Продължаваме. 17 евро. Днес късметът е на наша страна. Тук можем да вземем 50 евро за по-малко от 5 минути, така че е много бързо. Хайде, 17 евро. Отново.